Всеки ден водим битка. Не с опонентите, а с самия себе си. С гласът, който шепне: откажи се. С умората, която тежи повече от всяка тежест. С болката в мускулите от вчерашното натоварване. Но ти ставаш, обуваш обувките, закрачваш към залата. И там започва истинската борба. Защото ако не сега, кога? Ако не ти, кой? Няма публика, няма аплодисменти. Само те пихат съперникът в огледалото и потта, която капе на пода. Падаш, ставаш, губиш, учиш се. Всеки белег, всяка дръскотина разказват историята за постоянството. Защото шампионът не е този, който никога не пада, а този, който става отново и отново. И идва денят, светлините осветяват тепих, противникът е на метър пред теб. Публиката очаква зрелище. Но ти вече си победител, защото най-трудният противник отдавна е повален. Това си самият ти.